Представи си следната сцена. Събуждаш се, а компютърът ти вече е направил графика за деня, изготвил ти е презентацията по история и ти е създал нова профилна снимка, без дори ти да си отвори очите. Звучи като фантастика, нали? След 10 години това може да е не просто възможно, а направо банално. Здравейте, ние сме Productivity Creative на кратко PC. В това ново клипче ще си поговорим какво ще може да прави вашият компютър след 10 години. Нека да продължаваме. Преди да погледнем бъдещето, нека да видим къде се намираме днес. Масовите компютри са вече изключително мощни, имаме многоядрени процесори, видеокарти, които могат да симулират реални светове и изкуствен интелект, който води до смислени разговори, но всичко това е само началото. Изкуственият интелект буквално може да бъде твоят личен мозък. След 10 години ще имаш не просто AI асистент, ще имаш нещо като дигитално второ аз. То ще знае как пишеш, как мислиш, какво харесваш и ще ти помага във всичко. От писане на домашни до организиране на цялото ти ежедневие. Буквално ще можеш да му кажеш да ти направи YouTube видео за дадена тема и то ще е готово след 2 минути. И не, няма да му се налага да го търси в Google. Ще го създаде от нулата специално за теб. Тук не говорим просто за по-бързи компютри. Квантовите компютри ще могат да изчисляват неща, които сегашните машини не могат дори да започнат. Например, моделиране на молекули, прогнозиране на климатични промени или хакване на пароли. А от друга страна ще се развият и невроподобните чипове, компютри, които мислят като мозък. Представи си лаптоп, който се учи като теб и помни неща без да му казваш да ги запаметява. А сега си представи, че пускаш игра, в която всеки герой има собствени мисли, спомени и характер. Да, дори вражеският охлюв те помни от миналата битка и иска да се го върне. Добре дошъл в бъдещето на гейминга. В бъдещето твоя лаптоп няма да върши всичко сам. По-голямата част от работата ще се извършва в облака, в огромни сървъри, които ще са толкова мощни, че ще изглеждат като супергерой. Твоя компютър ще бъде просто екран, който поддържа връзка с тази необятна мощ. С малко устройство ще можеш да вършиш огромни неща, като да рендираш филм, докато си на кафе. С всяка изминала година компютрите стават по-малки и по-умни. След 10 години можеш да имаш компютър вграден в часовника ти, в обицата или чак дори в контактната ти леща. Ще се зареждат от топлината на тялото ти или от слънчева светлина, без нужда от кабели и батерии. Това, ако питате мен, е нещо невероятно. Но както знаете, с голямата мощ идва и голяма отговорност. Ако компютърът ти знае всичко за теб, какво обичаш, какво мразиш, кога лъжеш, кой друг може да го знае? Етичните въпроси ще станат по-важни от всякога. Дали ще имаме пълен контрол или ще станем зависими от дигиталните си двойници? А дали човекът ще изчезне от картинката? Ами всъщност не. С тази технология ще можем да създаваме нови форми на изкуство, да откриваме нови планети, да разгадаем тайните на мозъка и Вселената. Компютърът няма да ни замени. Той ще ни разшири. След 10 години компютърът ти няма просто да седи и да чака да го включиш. Той ще те разбира, ще ти помага и ще създава с теб. Въпросът е: готов ли си ти да създаваш с него? Благодарим ви, че останахте с нас до краят на този клип. Ако ви хареса от клипа, можете да го харесате, да се абонирате за нашия канал и долу в описанието ще намерите линк за нашия Discord сервер, както и за каналът на Winter Stuff. По-добре да направите тези неща още сега, преди алгоритъмът сам да е започнал да ви избира какво да гледате.